Империя на омразата е любовен роман от Рина Кент, популярна писателка на романи, която обича да създава мрачни и напрегнати сюжети и сантагонични герои. Книгата разказва за Никол и Даниел, двама са ученици от елитна част на гимназия, които се мразят от пръв поглед. След една страстна нощ, която се оказва грешка, Даниел отхвърля Никол грубо и жестоко, а скоро и останалата част от живота и се сгромолясва. Години по-късно Никол е на ръба на пропаста и приема работа като секретарка на Даниел, който е станал успешен и безкруполен бизнесмен. Даниел решава да използва възможността да си отмъсти на Никол, като я измъчва и унижава, но между тях се разпалва пламък, който ги притегля и ги тласка към опасна и пагубна страст. Дали ще успеят да преодолеят омразата си и да открият любовта, или ще се самоунищожат по пътя? Империя на омразата е интересна и завладяваща книга, подходяща за читатели, които обичат тъмни и интензивни романси с герой-врагове, които се влюбват.